И много хубаво. Отвътре, кажете какво да направим с базата на полицаите, защото взимат наследствени компютри от съда, столове си носят от къщи, много ни се иска да се намерят средства и да кажете обещавам. Обещавам, че ще направя всичко възможно да се намерят такива, но все пак нуждите наистина са големи. Хубаво, че почваме от някъде, хубаво, че това са средства, които са външно финансиране и общината е развила административен капацитет да може да ги усвои, защото не всички общини успяват. Естествено, за материално-техническото обезпечаване, което касае вътре, ще държа да се намерят повече пари, така поетапно, първоначално с крайните нужди, в последствие с тези, които не са толкова належащи, но трябва да започнем от екипировката на полицаите, от автомобилите, от средствата за лична защита, естествено компютрите за разследващите полицаи и администрацията, която обезпечава основните дейности на Министерството. Мога да ви обещая, че ще направя всичко възможно, което е по силите ми, да насоча средствата, макар и малко, към проблемните места. Т.е. ще имате среща с финансовия министър, за да може бюджета да се планира за срещи преди часа за тези работи. Но за да искаме, естествено, трябва да допринасяме и бюджета да се пълни. Така че процесът е двустранен. Ние сме поели ангажимент и към премиера, и към правителството. Да свиеме максимално контрабандата, незаконната сивата икономика, незаконната търговия, за да може да има постъпление в бюджета, които да се инвестира в сигурност. Откъде започва да питате конкретни стъпки по отношение на оборудване, техника, лични униформи? Това е процес, който върви в момента, аз не го откривам. Върват много проекти, много обществени поръчки. Тук до 10-ти дена ще връчиме автомобили. Мисля, че и областна дирекция в Благоевград също попада в този списък. Автомобили, които са по европейска програма за гранична и за областни дирекции, които имат външна граница за Европейски съюз. Така че те ще получат и нови автомобили. Мисля, че 15 или бяха 17 или 18. Което е хубаво. Една лодка е хубаво да има, че имаме две реки. Плавателни са. Лодка за спасяване, не, наистина са за много да, инциденти се оказва, че няма лодка. Предстои да бъдат закупени бронежилетки, знаете, че върват обществените поръчки за униформите, поетапно се раздават. Но това е процес постоянно. До вчера бяхте колега с синдикатите, сега сте от другата страна. Имате ли диалог? Ще повишите ли нивото на диалог? Аз в това отношение съм диалогичен човек и смятам, че проблемите в Министерството не могат да се решават без диалог. Диалогът естествено включва и критика, когато е градивна и когато е основателна. Така че приемам и критики и се надявам да има такива, но се надявам и да има и обратна връзка и обратен процес, тъй като пак казвам, за да убедим обществото, че трябва да се повиши заплащането, трябва да се повиши статута на полицая, ние пък трябва да даваме услугата, която той очаква от нас. Така че работи в двете посоки. Както се казва, за да има очи да искаме, трябва да дадем сигурност. Въпрос на слушател на радио Благоевград. Знаете ли колко са пенсионираните служители в системата на МВР тук в регионалната дирекция, които продължават да работят? Нямам точна информация. Знам, че има така доста такива случаи в цялата система, което не е незаконно. И след като един човек е спазил закона, дал е труда си толкова години и има право да упражни правото на пенсия, няма проблем да го направи, стига да продължи да изпълнява служебните задължения в пълен обем. А изпълняват ли си служебните задължения в пълен обем? Зависи от преките им ръководители, но смятам, че в повечето случаи си ги изпълняват. Вие имате ли оценка? Вижте, има места в Министерството.